Здравейте, приятели! Днес се намирам в село Елена. Както помните, преди малко повече от половин година хората тук в селото протестираха, защото известно е, публична тайна е, че целият район е заграбен на практика от Мехмет Атаман, областният председател на ДПС Ново начало, или по-известен като господин 800 имота, и неговите хора. Брата на жена му, родата там е дълга работа. Та дойдохме да проверим какво се случва след, дали нещо се е случило изобщо след протеста на хората, и както забелязваме, няма никаква промяна. Цялото село продължава да бъде като един концентрационен лагер. Навсякъде всичко е опасано, така да кажем, с електропастири. На практика хората са лишени от достъп до язовирчетата. Наблизо тук имало някакво место, което се казва Божията стъпка. Също никой няма право да отива до там. Тоест промяна никаква. Също така направи впечатление, хората ни споделиха, че преди не повече от 2 години огромни масиви лозя са били изгорени. Така и не се е разбрало кой точно и защо точно, но съмненията на хората остават, че умишлено се е направило това, за да могат да бъдат заграбени и земите на хората от същите тези, които командват тук в района, а именно ДПС и Мехмет Атаман. Така че ние отправяме своите въпроси към новата власт. Вече имаме нова власт в София, нови министри. Ще дойде ли някой от София да направи проверка тук в Хасковска област, тук в Елена? Какво се случва? Защо едно село на практика се е превърнало в концентрационен лагер? Защо няма контрол за тези, които години наред потискат хората, мачкат ги, грабят ги? Имаме предизвикателство към новата власт. Заповядайте, и не само към тях. Областният координатор на партията, моят добър приятел, господин Мартин Деспов, заповядай тук в село Елена, виж какво се случва и повдигни въпроса в София.